Сложих тук на това уръче една карта. Сега и ще използвам възможността да ви покажа някои функции, тъй като вече два случая имам да ми се казва картата изчезва. Картата не изчезва, тя се намира вътре в уреда. Това е началният екран, от който се започва работа. На графики имате тези менюта. Когато няма въобще никаква карта, са само тези менюта. А когато има карта, сега да я прочета само, вече менюта стават повече. Какво имате? Имате графика за риболов. Това са, ето обхвата на картата, това са само изобаци. Съответно дълбочини, дадено изобаци. Галата плаш. Ето. Като го увеличите, изобатите започват да излизат. Има настройки. Карта. Сателитни снимки. Наслагване, като включите, те се появяват. Ето тук. И от тук можем да кажете колко процента да бъдат. Детайли. Когато най-много, съответно, най-много това е процесор. Но за сметка на това имате пълна ясна видимост. Излизат изобати, това е Варненското пристанище. Тук вече имате слоеве с дълбочините, които влизат, но това са още риболовна карта. Това върши за трите функции на картата. За навигация си има отделни настройки. За графика за риболов са отделни настройки. И за сенките за релефа, които най-много ви я ползвате, си има също отделни настройки. Ето релеф. Перфектно се вижда, това трябва да е Бургаския залив. Да, Бургаския залив е. И ето как се вижда релефа. Това тук е Леферения риф, а на шофьорския плаж, ето го маслото за Итинбурн, перфектно се вижда. И така, това е предложенец. Въобще. Така, когато ще ползвате комбинация и искате релеф и карта, релеф и сонда, отивате на графики и казвате коя графика искате. Добавяте диаграма сенки на релефа в едната страна и тук си слагате сондата. А не да казвате, че картата няма, картата си е тук. И така, в общи линии, настройките трябва сами да си ги правите според вашите възможности според вашите възприятия. Картата работи, актуална е и това е. Ако има пак нещо, звънкайте да питате, но в общи линии това е ключото. Това е обучението. Това е само за Гармин. За Лоран съм ви пуснал. И така.